Ела, че баба ги вика да говорите. Баба ги вика да говорите. Беге, че те вика баба, ма. О, дете, о. Или, гласуваме на или. Лескопъпче на фело, панда. Аз мислиш, че Рева е по-силната и... Да, чакай да опада мисълка до Ози Педако. Чакай да се съвземе малко. Че има музика яко. Тие памперси въобще не са хубави. Не са. Той се напъва на себе. Той не реве. Дай ми чорапки. Нема. Тарлучки, нали? Тарелички нема ли? А? Стой, ачо. Има глас, има глас. А, така. Енцо, виж какво правиш на лего. Долу. Вижте там долу. Дай да ми сложим нещо мислено. Ай, няу. Нещо, тарелички нема ли? Да го облечи го панталончето от горе, че го задържи. Дай едно панталонче. Ето ги тук. Дай, нема значение какво, дай едно. А, така. За онова мръсно ли е? Пикано ли? Да, мокро. Нали има памперка, как да е пика? Пропускате. Томи ти да отива да му взима чорапи, така не може. Декой знае да плете да му прави тарлучки. Аз имам там на село. Па утре, за утре, като дойдеш, ще ги докараш. От тенца нема малкима. Ойде. Дошла ли си, мамо? А еми? Крачетата студени. Овчаломто. Харесва ми. Бокала и бокала. Виж, че има сини. Сини очи. Говорите си ги дига. Тя бе на такова. И нади камата. Тя Реве. е побари. Сара, чакай. Постенца. Айде наш. А ча, постенца, че си малко се чувства. Мали ще да докача да гледат хората, не бъдете на хаос. Чакай да го видим, ама. Хайде. Бел ли е, черен ли е? Зелен. Зелен чай. Бабука, бе. Сарподато ми Бало зарало. перта даре. А това е? За мен е там благодари. Търката тъча. Че, вика. Ачо. Па, че постава. Вие също жени сте двамата. Какво правите тук при бебето? Краси, че чушва. Или майко, това на Сладко тогава, като порасне. Тук ли си? Са. Как ще му, как ще се викаш? Къде бе сме? Как ще Не знам. Как? Как че му вика? Феникс. Еко Феникс. Напале. Феникс, точно нам вътре. Напале, къде каргаме за каргосен. Направо кертере. Къде продаваме за алкохол? Да. Хубави коли да ги направи, но се молиме на Господ да дава здраве щастие. Очате париле на ме куиро, едно модетите на штире Децата поръстат
shvati da napravim. Još jedna hudna srpska pesnička. Živim ko da Jositu i ti da te nikome koji može da mi zabrani da moja ljubav pogrešni. Zar može ljubav da pozdravi? Ajde, kume! Koji može da mi zabrani da moja ljubav poništi? Zar može lud da pozdravi? Moj život je mali basketar, ja nosim uspeh kao stan dok u našem sredaju. Къде ми е бебето? Памперси няма. Памперси? Избеги си ми купи памперси, зато няма памперси. Ота? Пикал? Но прикърпа. Мити, да му взема чорапи, няма чорапи. Добре. Деде, нема чорапи. Къде са твоите чорапи? Вече аз ще си седна тогава биберонката за мен. Спадна ли? Спадна е. Назад ти принца. Айде, ма качай се. Гледай, папа, тук камерата, виж, къде те сливат. Те тук са си. Беги, помня там, ма плашиш ли се? Не се плаши. Така, нека така да бъде. Гледай, ма. Да се либа. Гушка бебето. Чакай, ба. А, така легни сега и ти до него. Лега и Ивано да Е, е. така като енца. А, така. Не се забива. Ама, Ани, момиче, гледай там, мамо. Камерата гледа. Усмихни се, ма. Е, така.